Да, ние ще отидем към морето, защото в днешния ден на храбростта празнуват и военноморските сили на България. Днес те ще отбележат 6 май с официална церемония и с, надяваме се, зрелищна демонстрация. Какво ще се случи там и доколко е важна ролята на морските воени, ще разберем в следващите минути. Емил Дамянов сега е на морската гара във Варна с заместник командира на военноморските сили. Добро утро и честит празник, Емо! Здравейте и честит празник! Аз се намирам на морска гара Варна. Именно тук след броени часове ще започне и зрелищната демонстрация на военноморските сили по повод празникът. Точно така, тук до мен е флотилен адмирал Георги Пенев, който ще ни каже малко повече за ролята на военноморските сили. Добро утро, господин Пенев, и честит празник! Добро утро, честит празник и на вас и вашите зрители! Адмирал Пенев, говорейки за военния ни флот, да кажем каква е числеността и състава на военноморските сили в момента? Числеността на военноморските сили е в рамките на предвидената от плановете на българската армия. Разбира се, през последните години изпитваме и некомплект от личен състав, който е в рамките на 10-15%. Като мога да кажа, че в последните две години определено се забелязва засилен интерес към професията на военния моряк и имаме значително попълнение в матроския състав, което, разбира се, не позволява и да имаме движение сред старшинския състав. Мога да кажа, че наистина интереса към военноморските сили в последно време е засилен и смятам, че по отношение числеността на военноморските сили няма да имаме особени проблеми за да изпълняваме нашите задачи в следващите години. А коя е най-новата и модерна техника в състава, да кажем, за нашите зрители? По отношение на техниката, през последните две години придобихме вертолет от военноморската ни авиация. Вертолет Дофин, който усвоихме успешно и вече изпълнява задачи. В днешния ден той ще участва в демонстрациите над град София. Друга техника, която придобихме през предходната година, два минни ловеца от Кралство Нидерландия, които са втора ръка, но с запазен жизнен цикъл, с необходимите технически средства, които ще ни позволят да изпълняваме задачи по борба с минната опасност. Други технически средства, нови в военноморските сили, мога да кажа, това са апарати за противоминна война, които позволяват обследване на плитководни райони в морските пространства за откриване на мини, за борба с минната опасност. Разбира се, може да се кажат и технически средства по отношение бреговите формирования, свързочни средства. Имаме нови техника, която е автомобилна, автомобили, автобуси и други технически средства, но това са основните по отношение на корабния състав и вертолетите. Да поговорим за мисиите на военния ни флот. Ние сме в част и от НАТО, разбира се. Да, мисиите на военноморските сили са свързани с трите основни мисии на въоръжените сили. Това са мисия отбрана, мисията принос към международния мир и сигурност и принос към националната сигурност в мирно време. По тези три основни мисии военноморските сили изпълняват широк спектър от задачи, които са свързани с отбраната на страната, с защитата на морския суверенитет, на интересите в морските пространства, с участие в мисии и операции на НАТО, което има пряка връзка с втората мисия на въоръжените сили. И по третата мисия задачите са по отношение поддържане на формирования за оказване помощ на населението при бедствия, аварии и катастрофи. Днес е празникът на храбростта. Вие имате, така да се каже, двоен празник, честит и имен ден. Какво ще пожелаете? Да, благодаря за пожеланията. Бих искал да пожелая на всички военнослужащи и цивилни служители от военноморските сили преди всичко да бъдат здрави. Да бъдат здрави те и техните семейства, което ще им позволи успешно да изпълняват своите задачи в рамките на военноморските сили. Желаем да имат бодър дух, да имат вяра в бъдещето, да имат вяра в своите колеги и техниката, с която работят, успешно да изпълнят задачите си през тази година и още веднъж честит празник!
Благодаря ви. А ние сме в очакване на зрелищната демонстрация. Както разбрахте, само след няколко часа тук наистина ще се разиграе един същински екшен. Наистина ще бъде доста интересно. Емо Дамянов, благодарим ти. Ние от морето отиваме на реката към Дунав.